Не пропускай това видео, защото днес насетне Европейския съюз може да сканира всяко едно твое съобщение. Как ли? Благодарение на чат контрол. Този закон какво гласи? Законът има за цел, по принцип, доста добра цел, да предпази децата от това да виждат порнографско съдържание онлайн и също така да се бори срещу педофилите. Обаче, начина по който го прави и начина по който се представя е напълно малумен. Всеки знае, че този закон, що има за цел да сканира всяко едно твое съобщение, не е насочено към децата, а именно това да те шпионират. Същия този закон го има в Англия. Еквивалента му. Child Safety Act. Закон за безопасност на детето. Той там е имплементиран по следния начин. Ако искаш да влезеш в някоя социална мрежа или някой сайт, който предоставя порнографско съдържание, ти трябва да си снимаш личната карта, за да видят дали да видят ти дали си на 18 години. Ако си на 18 години, добре си дошъл. Ако нямаш 18, би си майката. Така, ако си на 18 години, ти трябва да си сканираш личната карта. По този начин ти предоставяш информация, егане, имена, лице, как изглежда на всеки един човек в правителството. И ако това не ви звучи проблематично, хубаво. Обаче, когато дадеш работата да съхранява тези документи на частни компании, като Discord, има проблем, защото преди няколко месеца Discord пуснаха 300 000 лични карти от Обединеното кралство. Благодарение на тяхното тъпо малумно невежество и липсата на контрол от Обединеното кралство на този малумен закон. Желая да кажа, че има точно нула повече хванати педофили благодарение на този закон. Нула! Обаче знаете ли какво? Имам безброй хора, които са арестувани за нелоши думички, които са казвали онлайн. О, колко страшно! Същия този закон иска да го въведат тук. И нека направя това още по-ясно. Всяко едно ваше съобщение ще бъде сканирано. Всяко едно съобщение, дете ти пращаш до приятел, до роднина, до половинката си, до детето си, всяко едно нещо ще бъде сканирано. Всяко едно съобщение, къде ти се обясняваш в любов на някой, къде ти обясняваш някоя тайна, де че ти съсипи живот. Всяко едно съобщение, де ти се обясняваш, че се самоубиеш от срещния човек, ти казва, моля се, не го правиш, защото съм ти приятел. Всяко едно съобщение ще бъде сканирано от изкуствен интелект. И той ще може да чете всичко. И при всичкото това, той най-вероятно ще се тренира от тази информация. Но майната му на това. Как по дяволите се е събрало мнозинство за този момент закон? Може би някой от вас се питат. Ще ви кажа. Не се събра мнозинство. И той пак е приет в Европейския парламент. Този закон иска да се прокара от 21 година. От 21 година. Разбирате ли? Това е 5 години го млатят. И 5 години хората му отказват. И до ден днешен му отказват. На 9 юли, преди 10 дни, пак отказаха закона. 314 човека са гласували против закона. И 276 за. И той пак е прокаран. И знаете ли благодарение на какво? Благодарение на кучката, курвата, фустата, Роберта Мецола и цялата Европейска комисия, заедно с Европейския президент Урсула фон дер Лайен. Майната им на тия двете. Защо? Как? Сега ще ви разкажа за едно нещо, което се нарича извънредна процедура. Извънредна процедура, която се прави точно когато има най-малко представители в Европейския парламент. Има 150 човека по-малко. Европейския парламент принципно е 720 човека. Тогава са имали 600 човека. Горе-долу. И тогава си викате, защо мнозинството получава гласа? Защо мнозинството пада? Сега ще ви обясна за нещо друго. По време на извънреден вод, ако искате да приемете закон или не, трябва да има 361 човека мнозинство. Чакай малко. Те са гласували повече, те също нямат гласове. Обаче кучката Мецола, знаете ли какво прави? Формулира закона така. Желаете ли да спрем импликирането на чат контрол? И когато кажеш желаете ли да спрем, нещата се обръщат наопаки. Изведнъж мнозинството няма нищо. Ако това не ме нерви, аз не знам какво. Това е антидемократично, антиевропейско, авторитарно и тоталитарно. Това ни злепоставя. Злепоставяне по целия свят. Защото Европейския парламент, Европейския съюз, се знае с това по цял свят, че той е пазител на личната информация. Пазител. Втори нямаме равен. Редом с швейцарците сме най-добре. И изведнъж, че тапанари навръщат 50 000 години назад. Ставаме като на Джордж Оруел книгата.
Желаете ли всяко едно ваше съобщение да бъде четено от изкуствен интелект? И той да определя какво е правилно и какво е грешно. И нека направя това ясно. Това даже не е изкуствен интелект на Европейския съюз. Това е изкуствен интелект на компаниите. Защото те казват, всяка една компания ще може, ако иска, да ви сканира съобщенията. Обаче за нейна сметка. Тя може да тренира изкуствен интелект с вашата информация. Всичко, което казвате. Изкуствен интелект ще има достъп до него и ще знае какво да казва следващите пъти, когато си говорите. Така, след като изчистихме това, че изкуствен интелект ще профитне от това, ще се възползва от това, нека говорим за това как, защо. Много просто. Кучката Мецола и кучката Урсула са доста популярни с това, че си говорят с лобисти. Лобистите какво са? Това са компании. Когато една компания дойде пред тебе и ти каже, ей, братле, ще ти предложа оферта и аз ще ти платя, ти обикновено се съгласяваш. И е доста подозрително, защото в закона, който пише, има абсолютно нулева полза за хората, дето ще сканират. Нулева. Те трябва да си платят и трябва да докладват на Европейския съюз какво получават. Каква е ползата за тях? Както казах, ще си тренират изкуствен интелект. Защото на друг континент няма езици като датски, като немски, като полски, като чешки. Само тук се говорят, като италиански. Желая да кажа, че този закон не е формулиран от Европейския парламент. Европейския парламент няма функция да създава закон. Той има само функция да ги отхвърля и да ги приема. Европейската комисия е тази, която отговаря за създаването на тези закони. И в Европейската комисия всички до един, всички, освен италианците, подкрепят тази малумна мярка. И не ме интересува под какъв подтекст е направена. Дали тя има за цел наистина да бие педофилите или да се бори с проруско влияние. Не ме интересува. Защото в този момент аз имам повече общо с хората, които аз по принцип не обичам да си говоря, именно хората, дето са за Русия, обаче с тях имаме нещо. Нали? Не искаме нашите съобщения да се сканират от някакви никаквици. Кои са Европейския съюз? Кои са? Да ми кажат на мене, че те ще ме сканират моите съобщения. Така, махаме го това. Махаме го. Имаме изключения за закон. Шифърните приложения, end-to-end encryption. Това са платформи като Telegram, Telegram, Session, WhatsApp, които ако случайно живеете под камък, сега ще ви кажа, те са популярни с това, че се разпространява детска порнография на тях. И това не е тайна за никого. За никого не е тайна. И точно тези платформи, в които се знае, че има 2 тона порнографско съдържание на деца, Европейската комисия казва, не, няма там да ги разглеждаме, няма. Което е повече от подозрително. Въпреки, че те имат и нещо, което е перманентно, което ще се гласува в септември, да може да се сканира всичко. Всяко едно нещо, дето не ти пратиш, което напишеш на клавиатурата си. Това вече е още по-притеснително. Още по-притеснително. Така, тук, след като говорим за педофили толкова много, искам да попитам ГЕРБ, защото преди няколко дена, 1-2 седмици може би вече, го въведоха закон. Предложиха го. Хората, децата под 16 годишна възраст да нямат достъп до социални мрежи. А тия деца над 16 и са до 18 да са с родителски контрол. Глобата, знаете ли колко е? За хората, дет нарушат това. Според на ГЕРБ предложението. 50 000 евра. 50 000 евра, знаете ли колко пари са? И като говорим за това, искам да попитам педофилите, колко им е главата? Защото последно чух, че имаше един охранител, дето 1000 лева глава сме му въвели и станал охранител на Даскал. Педофила. Педофила! Обаче за децата, деца искат да отидат в социалните мрежи. Извинете. Няма, братле. Няма. 50 000 евра.
Сега минаваме напред. Защото чуйте, защо такъв тапанар като мене прави такова видео ли? Защото нито една медия, нито един журналист, и дори да има, те са някакви малки нишови хора, дето никой не ги знае. И Емалата им прави все пак, че са казали нещо по този въпрос. Обаче нито една партия, нито един човек от голяма партия не е казал нищо, абсолютно нищо. Говоря за Коцето, говоря за Асен, говоря за Радан Кънев, брат, говоря за Крум Зарков, за Бойко, за Делян Пеевски. Нито един от тия хора не се представят, че ще работят за България. Румен Радев, нито един от тия хора не са говорили за чат контрол. И в ред на мисли желая да кажа, че медиите като Свободна Европа, Deutsche Welle, BCV, БНТ, Нова, нищо от това не казват. Нищо, абсолютно, нито една дума. И дори имат репортаж, е толкова момент, толкова скрит, че когато ги търся в Google, нищо не ми излезе. И това не е само на национално ниво, това е на международно ниво. Нищо не се говори. Нищо. Абсолютно нищо. И това не е случайно. Знам колко конспиративно ще говоря в момента, обаче това звучи малумно. Обаче е вярно. Обаче е истината. Свободна Европа. Свободна точка вече, извинете. Вчера правят пост за една жена, която е отишла в Припят, която е била в Припят, когато се е случило там бедствието в Чернобил и се е върнала. Кога се е върнала? Април месец. Статията е от април месец и те сега го правят на пост в Инстаграм. Всеки ден се занимават с глупостите на Радев. Дали е за Русия, дали е за Европа. Дети той не знае какъв е. Какво говорим? Медиите нарочно не коментират това, защото знаят колко много ярост ще предизвика това в хората. Затова ви съветвам, вместо да седите на газовете, не говорете, излезте на улицата, подсигурете се, че всеки един голям тапанар, за който са гласували, говори за това. И не си мълчи. Защото когато мълчим, се случват лоши неща. И ако сега не почнеш да говориш, и ако сега не почнеш да викаш, защото си ядосан, кога ще го направиш? Когато това нещо се имплементира ли? Когато всеки един човек бъде шпиониран. Тогава ли? Тогава ли ще възстанеш? Защото аз не мисля. В Европейския парламент има една много готина платформа, дето може да се покаже много ясно кой за какво е гласувал. И това нещо ще го оставя долу в коментарите. Долу в коментарите ще го оставя. За да може всеки един тапанар, евродепутат български, да получи това, което заслужава, да съзнае какво мислят хората за него. В този ред на мисли желая да похваля абсолютно всички хора от Възраждане, от Продължаваме промяната и от Има такъв народ. Защото може аз да не съм съгласен с някои от тия партии. Обаче те са били мъжки, гласували са мъжки и са гласували против този закон. И не ме интересува какво е тяхното основание. Проруски, проевропейски, проамерикански, каквото си искате, може да сте. Обаче има едно нещо, дето не може да промените. Правото, той или изкуственият интелект да шпионира вашето съобщение, това е незаконно. Това не може. Това е основно човешко право. Както не е възпитано да подслушваш другите на улицата, не е възпитано и да даваш на някакви рандоми, на някакви случайни хора да ти шпионират кореспонденцията. В Европа в момента е настанала огромна вълна от отчаяние. Огромна вълна от правене на нищо и отплакване. Това не е само нещо, дето се случва в България, дето се вика. Това е навсякъде. Защото когато потърсиш чат контрол в интернет, че излизат 50 000 човека, които нищо не правят. Казват, това е тъжен ден за Европа, това е много тъжно, не знам какво ще правя, как мога да се предпазя. Въпросът е не как може да се представиш, да се предпазиш от тия мерки, а как може да ги махнеш, защото те не са законни. Те са против твоето мнение, против мнението на твоите представители в Европейския парламент, против мнението на хората. И това не е като да не се вижда в Европейския парламент ясно. Затова ти, аз, всички твои приятели, всички твои роднини, когато сега е времето да възстанем. Сега е времето. И не говоря за някаква революция. Говоря сега всички хора да търсят отговори. От хората, де трябва да дават отговори. От всички медии, които си мълчат като путки. Сега му е времето. Или сега, или никога. Тъжно е. Тъжно е всичко това, което се случва, обаче по мене повече лично ме ядосва. И ако това не ме ядосва, много сте тъжна картинка за България. Сега е времето
когато ще оскверняваш някакви сгради на европейски парламенти, европейски сгради, така нататък, сега му е времето. А не да си седиш газа и не да ми се криеш зад хора. Аз не приканвам към насилие, приятели мои. Не приканвам към насилие, въпреки че си го заслужават. Приканвам всички вас да търсите шимани отговори, да бъдете ядосани, защото ако вие не сте ядосани, няма кой да се ядосва за вас. Няма мама, няма тати. Няма държава за теб, няма Европейски съюз, няма нито една държава за теб. Никой не седи за теб. Ти сам си отговорен за това какво правиш. Толкова от мен. Сигурно нещо съм забравил, но толкова от мен. Долу в коментарите, долу в описанието е тази платформа, за която ви говорих. Нахейтете всички хора, дето са говорили лошо, дето са гласували за този закон. Говоря за всички представители на ГЕРБ, БСП, Радан Кънев от ДСБ. Това пише на сайта, не знам как е гласувал. И някои представители на ДПС. Толкова с мен. Обичайте се и бъдете ядосани и разпространете това видео. Защото е много тъжно това, дето се случва. На добър час и се надяваме да се видим скоро. Довиждане.